Добър вечер! Утре облачността ще е значителна и на много места в Южна и в Източна България слабо ще превали. Минималните температури ще са между 3 и 8 градуса. Ще духа слаб. В Северна България до умерен вятър. Максималните температури ще са между 11 и 16 градуса. В София около 11. Атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за месеца. Планините на много места ще превалява дъжд над 1900 метра, валежите ще са от сняг. Ще духа умерен по високите и откритите части до силен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е около 6 градуса. Над Балканите ще бъде облачно в западните и северните райони с превалявания от дъжд. От север-северо-запад температурите ще се понижават. Студен въздух се спуска към централноевропейските страни. Над Пиренейския полуостров и в западните райони на континента температурите се повишават. Над Испания ще е облачно и дъждовно, като на места валежите ще са значителни. В Централна Европа и западните райони на Европейска Русия ще превалява дъжд, в Украина и Беларус дъжд и сняг. Над Апенинския полуостров облачността ще намалява. У нас четвъртък ще бъде облачно на отделни места с краткотрайни превалявания. Петък и събота ще се затопля по-чувствително през втория ден. Максималните температури отново ще са близки на места и по-високи от 20 градуса. Вероятността за валежи е малка. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!